Здравейте! Сега ще ви покажа как да си направите двоен бекграунд с тази картинка и с тази текстура. Това става много лесно с CSS3. Създали сме си един HTML файл и един CSS файл. В HTML сме му показвали откъде да се вземе стиловете, по-точно от CSS файла. Сложили сме си две картинки в директориката. Едното е текстурата за водата, другото е заливчето. Да започваме. Така, момент само. Само да видя къде е проекта. Тестове, CSS3. Да, ето ги. Сега имаме само заглавието и едно дивче. Трябва да стилизираме боди, защото в бодито е бекграунда. Background image. Момент. URL. Картинката беше bg1.jpg. И NetBeans ни показва какъв е резултат. Но да го видим през браузъра. Да бях го записал поне. И ето го. Да, но на нас не трябва да се повтаря само по хоризонталата. Затова му показваме повторението да бъде repeat по хикс. И имаме резултат. В CSS3, чрез допълнителен аргумент на background image, добавяме втората картинка. В случая е bg.jpg и искаме да се повтаря постоянно. Затова като втори параметър на background repeat му поставяме repeat. И ето, че постигнахме резултата. Елементарничко, обаче понякога върши работа. Айде, чао!